Тя снеме дядо Мраз, бе, дядо Мраз. Много страшни очи има, виждам. Виждам от дърветата. Отие прегърнете го, прегърнете го. Дядо Коледа искам прегръщане. Ударите му една целука на дядо Коледа, айде. Така, браво! Не. Целуни го, бе. О, мамо! Той малко ми има това. Ну, спери малко. Хайде, бягай си. Няма да бягай. Се прибираме, ще отивам. Вземи малко топките, замяркай се. Не! Отрепал по мусората. Димитре! Ела како? Идвам. Алло? Айде, Къде замири се? някой пали гуми някъде. Някой пали гуми ли коми?